Честит 24 май от най-старото висше училище в България, Софийския университет Свети Климент Охридски. По традиция, академичният съвет участва в официалната церемония при паметника на светите братя Кирил и Методи, а тук в аулата се проведе академично тържество, на което бяха наградени много студенти, участвали в различни конкурси. За четвърта поредна година Българското национално радио отличи студент по журналистика профил радио, като наградата беше в памет на професор Веселин Димитров. Честит празник още веднъж с апел да пазим българската писменост и култура. Този неосъзнат глад за духовност във всички смисли на думата превръща 24 май в всенароден, обединяващ всички българи празник. Когато подготвях краткото си слово за днес, се колебаех дали темата, която съм избрал, е актуална точно сега. Един комичен инцидент тази сутрин показа, че съм бил напълно прав. Тази сутрин 50 български политици заобиколиха академичния съвет, наредиха се преди него на шествието и тържествено поведоха. Това не е упрек към една партия, защото в тази група от 50 човека се включиха хора от всички цветове, което беше рядък надпартиен консенсус. Не става дума според мен за нарушение на протокола, а на една 100-годишна традиция. Както ще чуете след малко, Вазов е нарекал 11 май даскалския празник, не празника на политик. Известно утешение за нас беше факта, че на връщане академичният съвет беше изпроводен по целия път от спонтанните овации на българите. Пожелавам на политиците и те да ги чуят някой ден. Темата за духовността и човечността е изместена в световен мащаб от важни и спешни каузи, като борбата с глада и преодоляването на дигиталното разделение. Но съвременният дебат подценява истинската опасност. Не изкуственият интелект и роботите застрашават човечеството. Истинската заплаха е в това, че хората губим човешко. Ново духовно възраждане и нов хуманизъм са ни необходими не само за да запазим културата, просветата, науката и духовните традиции, а за да съхраним човечността си. Хуманизъм и хуманност имат общ корен. Те са присъщото на човек. В България тази опасност е още по-очевидна. Заради демографската криза и емиграцията се безпокоим, че сме изчезващ народ, но не осъзнаваме, че истинската опасност е изчезващата духовност.